и колко трудно се поддържа добрата форма на големите гимнастички. 9.65 за Ерика Пал и сега затаяваме дъх с малката Юлия Байчева. С това съчетание Юлия Байчева би могла да участва във всеки турнир на майсторки. Пълно е и с трудност. И композицията е наистина интересна, стилна. Тя е дело на Тереза Карнич, която в последната година работи усърдно с Юлия Байчева. Може би само малкият ръст и това, че Юлия наистина има вид на едно лъчезарно дете, все още така е причината по-често да не я виждаме в големи турнири. А най-истинската причина е тази, че за щастие има твърде много